This. И така, скъпи гости, от моето братче Караджата, Стефан Караджа, 100 точки за оркестъра и от неговата шефка Майя, поздравяват младоженците, сватбарите за Красов войвода Пепраленски, Пепеяке Стойнаке и за цяла фамилия Руснаци. Желанието на шефката Майя и Гини Канзавури! Yeah.
lele ti darmava cansavurite Ilga vestale volcevo mašine i ne mogu da se prova zamo do žencine.